Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. С някои от лекарствата за хора могат да се лекуват и растенията в градина. Още едно от позабравените лекарства е калиев перманганат, който се използва в традиционната медицина, козметиката, за лечение на кожни рани, мехури, дигопитални рани в начален стадий на образуване, порязвания и вани за крака при прекомерно изпотяване, микози. Много млади майки все още къпят новородените си в слаб, бледо-розов разтвор на калиев перманганат, за да помогнат на пъпната връв да заздравее по-бързо. За да приготвим слаб разтвор на 1 литър вода, добавяме 2 до 3 кристалчета. За по-силен разтвор 3 до 4 кристалчета калиев перманганат. За да се разтворят по-бързо, използваме топла вода. Продуктът се използва и в ежедневието, например за почистване на подове и дезинфекция на питейна вода. Разтворът на калиев перманганат има дезинфекциращи, противогъбични, дезодориращи и подсушаващи свойства. Използва се бледо-розов разтвор. Колкото е по-тъмен разтворът, толкова е по-голяма концентрацията на калиев перманганат и може да предизвика изгаряне по кожата. Калиевият перманганат е несъвместим с едновременното използване на активен въглен. Не го оставяйте на слънце. Калиевият перманганат се използва и в градинарството. Той е евтин, достъпен, икономичен, има широк спектър от приложения и много е ефективен. Въпреки химическия си произход, той е по-безопасен за употреба от много други антисептици и фунгициди. Използването като тор при растенията, манганът е необходим за окислително-възстановителните процеси, дишане и фотосинтеза. Използваме разтвор на калиев перманганат от 1% до 3%. Една равна чайна лъжичка събира около 6 грама калиев перманганат. Обработката на почвата се извършва през пролетта, около 2 седмици преди посева или засаждането на растенията, като едновременно може да подхранва и обеззаразява. Добавяме 1/2 чайна лъжичка калиев перманганат към 10 литра топла вода и изчакваме, докато всички кристали се разтворят. Готовият разтвор поставяме в лейка и поливаме равномерно лихите. Добавените в почвата манганови соли винаги повишават нейната киселинност. Затова се препоръчва при необходимост след обработката с разтвор на калиев перманганат да се добави вар, креда или пепел, за да се нормализира киселинността на почвата. Способността на това химическо съединение да потиска и убива патогенни микроорганизми отдавна се използва успешно от собствениците на градини. Когато семената не са обработвани и обеззаразени, обязателно е необходима дезинфекция. Тази процедура е необходима за унищожаване на болестотворната микрофлора, която се заселва на повърхността на семената. Използва се бледо-розов разтвор на калиев перманганат за 10-20 минути. При зеленчукови култури с профилактична цел против брашна стъмана, бактериоза и гниене се използва 3% разтвор. При поява на брашна стъмана на тиквови култури, краставици, тиквички, тикви и пъпеши, се пръска през 3 дни с 3% разтвор до елиминиране на болестта. Калиев перманганат се използва и за дезинфекция на парници, оранжерии, хранилища, градински съдове и инструменти, да не се появява плесен. Разреждаме 3 чайни лъжички калиев перманганат в 10 литра вода, напръскваме, измиваме и накисваме. Разтворът на калиев перманганат за всяка процедура трябва винаги да е пресен, да не е престоял. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!